Здравейте хора от VBOX и от YouTube. Това ми е второто клипче днес, където правя на 27 септември. Да, днес ще правя смисъл. Как се прави? Как си направите нещо там, по-тишката, било какво. Днес правя това. Energy коректор, първи левел. Тук е един давен блок тук. Ето ви го. Слагате, чакай им. Вау. Окей. Тук и така. Ето и това. Energy коректор МК. Сега и това. Момент. Трябва да щитна едно нещо. Так. Готово. Слагате това тук. Мъсък така. И правите така и така. Ето ви го. Това. Сега ще ви представя другото нещо. Дамбо. И не, така не се правиш. Как се правиш? Така, не знам точно как се правят. Да, с текит съм. Не точно оригиналния ден. И така. Окей. Това, така. Това така, окей. Значи. Само така. Стъкло. Такова, ето ви го. После това, така. И така. И така. Ето ви го. Реал коректор, чакай момент. Антимартар Лео. Да, нещо какво беше. Начало да направя така. Не, беше така. Да, това направих на радостно. Така, ето, момент, готово. Сега това, така, обсидиан и всичките страни. Верно е. И сега какво ще правим? Слагаме така, едно такова така и допълваме. И слагаме. Да, нещо такова. Значи слагаме това така. Това така. Това средно. Това вече ви. Вече на 1000. Като поставя това тук, изгаря. Момент. Това би трябвало да стигне. Това така. Трябва ми. Да, така. Виждате колко бързо. Вероятно скорост. Добре.
Момент. Да намеря само дъстка. Тъст. Така. Това къде е сега бил майката ти? Малко си дигам микрофона нагоре. Сега както дишам. Да, и така е раз. Толкова прави. Ко. А това. Окей. Окей. Так. И сега ще имаме тест. То горе-долу бърз. Тапа бил момент. Чакай, аз много съм любопитен това как се прави. Значи, чакаме. Оп. Не. Много особено. Как се прави едно такова? Аба си Dark Matter. Той като гайно спаря. Така. Общо за това е клип. Това следващия че следващия път ще гледате как ще го направя. Вече в нова видеокарта, къде ще го каза и в той и в другия клип. Просто. Тия вече тек целяване. Представете за какво говоря. Мисля от не текът оригинален. Не съм от Перник. Не съм от Перник, да. Да, говорим за Пекмън. Подка, разбирате ли? Времето ми падат като кучи под моста. Това беше от мен, аз бях Ескоко. Донес се забелявали. Донес така. И кажете предложение, кой мод използвам. Кое по-точно не ви е ясно как да го направите във вашето... чакайте, що съм тук вече? Що съм тук? 1, 2, 3. Така. Така, биометрика как се прави това е. Да, и това е на ток. Май да го изхъба. Все пак да не стои такава. Да не стои в инвентар.